витрини са обсипани безброй жадуващи неща. Не жадуващи, а жадувани трябва да е. Жадувани, да. Жадуващи е, когато вътре във витрината предметите жадуват. Да. Обсипани са с жадуващи неща. Значи предметите жадуват. А то е обратно. Гаврошовците жадуват предметите. Да, разбрах. И целият скован от злоба си ошумен и възбуден град и твоите електрични глобуси всюди градиш така, отивам да починем това. Ако си го научила на Изус. А другото за Христо Ботев какво е? Виж, Живоновици. брат ти върна ли се с кучета? Мисля, че да. Да, върнал се. Какво стана? Хареса ли го? Баба каза, че утре ще ме изпита. Искаш ли на тебе да ти покажа? Да, Така. ама седни. Чай. Седни, дори да поглеждаш малко, нищо. Ай, И целият скован от злоба си, ошумен и възбуден град. И твоите електрични глобуси всуета и празнично. ама иска малко повече чувство, като го казваш. Не. И целият скован от злоба си, ошумен и Ти се разбуден сърдиш на град. света. Сърдиш се на света. Ти целият скован от злоба си. О, шумен. Дай го, че съм го забравила.